Трейн е американски концерн, който оперира в цял свят с над 15 производствени бази и над 2000 търговски и сервизни локации. На българския пазар присъства от над 40 години, а ние вече 20 години предлагаме техните нововъведения за изграждане на по-добри, по-ефективни и по-здравословни комфортни условия в сградите и в индустрията. Предлагаме цялата гама, конвектори, термопомпени агрегати, климатични камери, компактни централи, като по този начин се покрива абсолютно всички нужди на всякакъв тип обекти. Освен чистата продажба, нашата компания покрива и цялото след продажбено обслужване на машините, осигурявайки сервис, доставка на резервни части и предлагайки условия за стандартно 2 години и възможности за удължена гаранция, включително и за цял оперативен живот на машината. Като освен чисто доставката и сервизните услуги, Трейн предлага и ние чрез тях, съответно и оборудване за временно ползване. Новостите са свързани основно с тенденцията в Европейския съюз за повишаване на енергийна ефективност на съоръженията и едновременно с това екологичността на хладилните агенти. По този начин Трейн в своята гама вече предлага цялостно инверторно управление на компресорите, инверторно управление на кондензаторните вентилатори и работи с хладилни агенти с потенциал на глобално затопляне близко до единицата, както и пропан и амоняк. Покриваме абсолютно цялата гама с екологични решения. Това е едната тенденция. Другата тенденция е декарбонизацията. Декарбонизацията е свързана с спирането на използване на въглеводородни горива и тук Трейн предлага машини с много висока степен на ефективност, с възможност за осигуряване на топла вода до 80 градуса в целогодишен режим, до минус 25 външна. Включително имаме и агрегати, които могат да гарантират до 120 градуса температура на топлоносителя, които да заменят изцяло всякакъв вид котелни инсталации за отопление или технологични нужди. Здравейте, колеги! Всичко е хубаво, затова да се запознаеме, както каза. Може и някой да не ме познава. Казвам се Георги Пеев, управител съм на фирма Ковес, която вече 20 години предлага на българския пазар продуктите на американския концерн Трейн. Добре дошли на събитието. Радвам се, че сме тук. Кои са Трейн? Trane Technologies е американски концерн, който работи в областта на климатичната техника от всякакъв вид. Технологично охлаждане, вентилация, отопление и се състои от два основни бранда. Един е Trane, който обхваща всички сградни инсталации, и Thermo King, което са компанията за мобилни и автомобилни хладилни уредби. Trane предлагат климатични инсталации за сградни системи с основния продукт Trane. Различни компоненти работят в областта на енергийната ефективност с сградна автоматизация с една група от компании, които са подразделения на Trane Technologies, и, както казах, с Thermo King транспортната климатизация и хладилна техника. Ангажимента на производителя е, който е делегиран от всички, целият екип работи в тази посока, към все по-ефективни и по-екологични решения. Това, с което може да се похвалят, е, че за последните 15 години са редуцирали с около 15% приведените емисии на въглероден двуокис към своите клиенти. Това означава всички фази на производството, включително и крайната реализация, т.е. консумация на енергия за произвеждане на студ и топлина. Тук се говореше няколко пъти за устойчивост. Всъщност, какво е това, което устойчивост, или тази хубавата английска дума sustainability? Всъщност, това се състои от
3 подраздела. Единия е екологията, другия е организация на производство и третия е социалната сфера. Когато една компания покрива всичките тези раздели и има своето отговорно отношение по всички въпроси, засягащи тях, тогава говорим за така наречената устойчивост. Трейн е компания, която е делегирала, че работи в тази посока от своето създаване и смело, както са написали тук колегите от рекламния отдел, предизвиква възможностите за един по-устойчив свят. Какво представлява Трейн? Трейн е мултинационална компания, която в цял свят има разположени производствени бази. Тръгва от Съединените щати, където имаме 6 завода и над 500 търговски и сервизни центъра. Съответно, втората по-концентрирана територия, това е Европа. В Австралия имаме, отскоро и Китай и Индия, като най-новия развоен център е в Индия, тъй като азиатския пазар е необятен. Така че като цяло Трейн разполага с 17 завода и над 36 000 инженери, техници и служители в производствената сфера в цял свят. Откъде тръгна всъщност всичко? Всичко е започнало през 1885 година, когато един холандец си пренася бизнеса в Щатите. Това е господин Джеймс Трейн. Кръщава компанията на свое име и започва да се занимава с помпени системи и водни инсталации сградни. По-късно вече разработват различни съоръжения, като Трейн е един от новаторите в развитието на климатичната техника. Самата компания е кръстена Трейн от сина му Рубен и официално Трейн климатична техника започва живота си от 1913 година. Съвсем наскоро имахме юбилей. През годините е направен първия радиатор с вентилатор, впоследствие първия хладилен агрегат с турбокомпресорни машини и през годините Трейн продължава да върви, водейки развитието на бранша в високите технологии. През годините имаме различни развития. Първо American Standard, знаете в България, това са заводите Идеал Стандарт, които са в Севлиево и в района. Бяхме в една група, която в последствие се обедини с Ingersoll Rand, а през 2020 година вече се обособи новата компания Trane Technologies, която отдели изцяло енергийния сектор и всичко свързано с климатизацията, охлаждането, вентилацията и всички останали енергийни технологии. Качеството на една продукция се гарантира от контрола. Даже сутрешната лекция беше точно свързана, дискусия беше свързана с контрола. За един производител контрола това са външните организации, които изследват и проверяват валидността на неговите параметри при работа. При съоръженията на Трейн отговарят на всички европейски директиви, които са машинни, електро и така нататък. Няма да ги изреждам, за да не кажа нещо, което не съм особено компетентен. Съответно, притежава всички стандарти за качество на производствения процес и опазване на околната среда. Всички съоръжения на Трейн са сертифицирани по Eurovent. Абсолютно всички свързани с вентилация, охлаждане, термопомпи до 1500 кВт, с което всъщност завършва и гамата, която сертифицира Eurovent. За да отговори на всички тези изисквания и да има собствен контрол на развойната дейност и на все повишаващите си изисквания на Европейския съюз и на останалите държави по отношение на ефективност, Трейн изгради най-съвременната и към момента все още най-голяма лаборатория за тестване на произведените агрегати, 5000 кубически метра камера, изцяло оборудвана с
съответно външни водохлащи агрегати, климатични камери, които могат да поддържат параметрите вътре в нея и да симулират работни температури от минус 25 до плюс 60 градуса и съответно температури на флуида от минус 12 до 80 градуса. 80 градуса са, за да могат да се тестват високотемпературните термопомпи в индустриален вид. Това е една инвестиция, която Трейн е направил, за да може да гарантира на своите клиенти и на целия бранш, че това, което ние казваме, че ще се случи, то се случва на практика. Всички знаем какви са предизвикателствата, които сега бранша се спъва в тях в някакви отношения или които ни стягат. Едното е изцяло повишаващите се енергийни изисквания, а другото е, че всички, които работиме в климатизацията, трябва да търсим решения с намиране на по-екологични хладилни агенти, тъй като Хоризонт 2030 ни ограничава изключително и знаете, колегите и даже преди това говориха относно ограниченията за потенциално глобално затопляне до 150 след 2 години за някои машини и какво може да направим тук. Всъщност тук може един производител да отговори само със следното. Обновяване на производствените си центрове и лаборатории, с които тества и разработва продуктите, иновация в технологиите, които използва, намиране на приложение на хладилни агенти от нов тип, които са с така наречените екологични хладилни агенти, с много ниски параметри, с много нисък потенциал на глобално затопляне. Вече знаеме там, че озоноразрушащите отдавна ги забраниха. Към момента цялата гама на Трейн е базирана на Freon 454B и 513A, които в момента отговарят на изискването за под 700 потенциал на глобално затопляне. Следващата генерация машини, които разработва производителя и ги внедрява поетапно, са на Freon 4ZT, HFO хладилните агенти, пропан и амоняк. Амоняка, въпреки че в миналото беше доста разпространен продукт, в последствие заради неговата токсичност и взривоопасност беше неглижиран, така да го кажа, но когато говорим за ниски температури, освен амоняк и въглероден двуокис, общо взето нямаме други разполагаеми хладилни агенти в момента, на които да стъпи технологията. Така че бъдещето, поне за момента и това, което касае европейските производители, е следното. Вървиме към HFO хладилни агенти с много нисък потенциал на глобално затопляне, които не са естествен продукт, пропан, амоняк и вече за хладилната техника въглероден двуокис. Това всички го виждате, какво се случва. Сега тези параметри, които съм ги дал като стойности, се отнасят за AR5. Сега вече би трябвало да влезе в сила следващия доклад, който е 6-та генерация, където тези параметри малко се повишават. Всъщност какво е това AR5, AR6 и AR4 и така нататък. Artificial Report оттам идва съкращението. Реално това е доклад, който обхваща целият жизнен цикъл на едно съоръжение, работещо с даден тип хладилен агент и неговото влияние върху околната среда и върху генериране от него целоживотен въглероден отпечатък. За някои хладилни агенти се завишава, за други се намалява, но общо взето тенденцията е да се запазят тези, поне за новите хладилни агенти. Технологии. Освен хладилните агенти, които ги споменах, Трейн работи с високоефективни компресори, винтови собствена разработка, имат собствен завод, даже 2 завода изработват винтови и турбокомпресори в Съединените щати за цял свят. Това са турбокомпресори за ниско налягане, там в края, и винтовите компресори, спирални компресори също имат собствен завод. В последните генерации се ползват и компресори на магнитно-левитиращи лагери, така наречените уж безмаслени. Така че
Тенденцията е към използване на все по-високо ефективни компресори, спиралните съответно с инверторни технологии, за да може да се постигне оптимално съответствие с нуждите от студ. Нови типове хладилни, нови типове топлообменници, изпарителни, кожухотръбни, с ламинарен поток, с потопен тръбен сноп, микроканалните топлообменници, които са за въздушно охлаждаемите машини, които основното им предимство е освен високата проводимост на алуминия и това, че водят до сериозно занижаване на необходимите количества хладилен агент в агрегата. И не на последно място, това е управлението. Управлението на целия хладилен процес, който реализира производството на студ и топлина в една машина. Трейн разработват самостоятелно цялата гама управление на хладилната машина или на термопомпения агрегат, като съответно има опцията за всякакви енергийни мониторинзи и за комуникация към друг тип сградни системи за централизирано управление. Това, което всъщност е същественото, че реално ние говорим за хладилните агенти, но самия хладилен агент като тип влияе сравнително малко върху общата работа на една система като ефективност или като влияние върху въглеродния двуокис. Върху въглеродния отпечатък, извинявам се. Технологията на компресорите, начина на управление и оптимизиране на процесите и не на последно място, конфигурирането на цялата сградна инсталация са неща, които влияят върху енергопотреблението и върху глобалния въглероден отпечатък, който една инсталация и едни съоръжения имат. Защото колкото и да е добра една машина, ако инсталацията не е разработена ефективно, оптимално, съответно тя не може да постигне своите върхови параметри и общо взето казано на нормален език се мъчи. Тоест харчим един ток без да имаме никакъв много положителен резултат. Накратко, съвсем накратко, после ще ви кажа какво бих искал малко да ви обърна внимание, какво е гамата на Трейн. Имаме въздушно охлаждаеми агрегати, охлаждане и термопомпени, въздух-вода, от 4 кВт единична мощност до 2200 кВт на студ и до 800 кВт на топлинна мощност, това е единично съоръжение. Съответно с спирални, с винтови, с турбокомпресори, като колкото по-нагоре отиваме в мощността, съответно толкова и се качват видовете компресори. Спиралните компресори са до около 800 кВт студова мощност по няколко компресора, винтовите съответно са от 300 до мегаватт и 200, напоследък вече последните разработки са до над 2 мегавата и турбокомпресорите започват от около 6-700 и стигат до крайните цифри, които там са написани. Термопомпите с 5500 кВт отоплителна мощност са с турбокомпресорни агрегати. След малко ще ви покажа една такава и ще ви кажа къде все още мисля, че може да се види в България работеща. Абсорбционни агрегати, съответно абсорбционни агрегати с директно изгаряне на газ, с използване на отпадна топлина в генератора гореща вода, от производство или от слънчеви колектори, с мощности единични от 16 до 14, 16 кВт до 14 МВт, респективно в режим отопление, ако е с директно изгаряне на газ или ако е с рекуперация от 25 до 16. Терминални тела, това са всъщност всичко, което е вътре по помещенията, което обработва въздуха чрез подадената до него топла или студена вода. Иначе казано, вентилаторни конвектори, касетъчни и всички останали. Тук няма да се спирам, всички производители ги имат, просто да кажем, че и ние ги имаме. Имаме много най-различни модели. Ако някой се интересува, може последствие да му предоставя информация. Централна обработка на въздуха. Тук вече стигаме до една гама съоръжения, която Трейн много сериозно развива. Това са компактните климатични централи или руфтопи, както са познати в жаргонен език. Съответно, единичната им мощност почва от 16 кВт,
И тук всъщност имаме една малка грешка, не е до 14 мегавата, а е до 140. И другата част, която е вече, съответно дебита при покривните климатични централи от 3500 до 36 000 кубика. И климатичните камери съответно от 200 кубика на час, това са малки канални системи, до 85 000 кубикови климатични камери. Можем да се похвалиме, че в България имаме някъде около 18 такива камери монтирани с дебит между 50 и 85 000 кубика. Секционните климатични камери са продукт, който се конфигурира за нуждите на всеки обект, съответно отоплителни, охладителни секции и така нататък. Всички ги познавате. Имаме и наше родно производство, няколко по-изявени производителя. Продукт, който не може да избягаме от него в климатичната инсталация, искаме ли да имаме централна обработка на въздуха при по-големи обекти. По отношение на иновациите, и както казах в началото, преди много години те са направили един турбокомпресор. С течение на годините го развиват, съответно директно задвижван, многостъпален, с ниско налягане на хладилните агенти, тъй като е директно задвижван компресора, той не изисква много съществени периодични обслужвания. Отнесено може би по-скоро на буталните, не е като спиралните да е тотално необслужваем, но тук говорим за единични мощности до 6,5 мегавата на една машина. Съответно с един или два компресора в два кръга. Термопомпа с такъв тип компресор имаме в ПАВЕ Чира, тя е с единична отоплителна мощност 3500 кВт и се ползва да топли комплекса, охлаждайки маслените трансформатори. Накратко, въздушно охлаждаеми агрегати, пак всичките технологии, въздух-вода, вода-вода, с различни мощности, високи моментни номинални коефициенти на ефективност, сезонен коефициент до много големи стойности, базирани всичките на HFO хладилен агент, както казахме в началото. Модулни машини, много удачни, много хубави, с инверторно управление, 80 см широки, влизат в асансьор, влизат във всяко едно машинно помещение, могат да се ползват за подмяна на съществуващи инсталации и в термопомпения си вариант могат да произвеждат до 120 градуса температура. Иначе казано, може да замениме буквално почти всеки котел. Естествено, при определени условия. Цялата гама винтови компресори, различни хладилни агенти, за да постигнем това, включително и каскадни системи, при които може да имаме геотермално приложение с водни кули, съответно двустъпални охлаждания и отопления, където може да произвеждаме висока температура при почти всякакви външни условия. Ето е гамата всъщност на Trane за покривни климатични централи от 16 до 360 кВт, различни модули с рами, с ротационни рекуператори, с термодинамична рекуперация. Това е съоръжение, което го слагате, присъединявате го към въздуховодната мрежа и оттам нататъка всичко работи. Бюджетно решение за климатизация. Това, което искам малко повече само да ви обърна внимание, е една технология, която не всички производители предлагат, така наречените многотъбни или четиритъбни термопомпени агрегати. Всички екстри. Хидравлични модули, инверторни кондензаторни вентилатори, компресори с променлив обем, микроканални или медно-алуминиеви топлообменници, стъпкови, с различна стъпка, с различна конфигурация, за да постигнем всичко и, както казах, управлението на Trane. Как работи това нещо? Реално погледнато ние имаме два кръга,
с два отделни топлообменника, един за охлаждане, един за отопление и съответно въздушния. Машината във всеки един момент решава в зависимост от натоварването към кой да подаде мощността. Примерно имаме режим само охлаждане. Работиме като нормален чилър. Режим отопление, 100% топлина, 0% охлаждане. Работи в режим като нормална въздушна термопомпа. Обаче ако имаме каквото и да е съвпадение, машината съответно прехвърля между топли и студения контур пълната рекуперация на топлината, а излишъка го изхвърля през въздушните топлообменници, независимо дали е студ или топло. И тъй като тук говорим за пълно разделяне на кръговете, ние може да имаме рекуперация практически от 0 до 100% и в двете посоки. И тук стигаме до ефективността на тия машини. Има два коефициента. Един е Total Energy Ratio, други е Total Efficiency Coefficient. Иначе казано, едното е отношение на консумираната и подадената мощност, сиреч положителният ефект ни е и отоплението и охлаждането, какво сме произвели, към внесената електроенергия. В другия случай е влиянието на процента на ефективността на машината във всеки един от тези режими, който чрез тези коефициенти на тежест или там съответно, нали, които са, колко време машината е работила в охлаждане, колко в смесен режим, колко в чисто отопление, се изчислява реално този коефициент на ефективност. Това са двата параметъра. Реално погледнато от първия става ясно, че ефекта ни е пъти повече, отколкото ако имаме нормална въздушна термопомпа. Къде е приложимо това нещо? Насякъде, където може би имате едновременно охлаждане и отопление, както е в почти всички централизирани сезонни инсталации. По фасадно регулиране или дори и при четиритръбните системи във всяко индивидуално помещение. Изцяло може да заместиме котелна инсталация в случая с стандартен чилър, с такова съоръжение, защото най-важното не се изисква допълнително източник. Едновременно и независимо отопление и охлаждане. Можете каквото искате да постигнете. И другото, което искам накратко само да обърна внимание, казахме в началото за хладилните агенти, те съответно нарича това нещо зелено отопление. Защо? Защото има един термин декарбонизация. В момента е много модерен, особено в Западна Европа. Знаете, че оттам идват тенденциите. Какво казват те? Те казват, дайте да се декарбонизираме, сиреч да не ползваме никакви източници, които ползват въглеводородни за горене. Нафта, всякакви видове петроли, газ, твърдо гориво и така нататък. Какво остана? Остана само тока. То с друго няма с какво се топлиме поне за сега. Нали, то това е. И съответно обаче, освен това казаха, да, ама няма да ползвате хладилните агенти, които до сега ги има, ще трябва да измислите някой друг. И то не останаха много възможности. Каквото и да прави човек, нали, природата има някакви лимити. Така че за момента решението за цял свят е пропан. И съответно тук имаме въздушни термопомпи на пропан. Накратко гамата почва от 6 до 66 или от 9 до 70 кВт на отопление. Можем да подадем 75 градуса при минус 20. Това е благодарение на пропана. Само, че тук има една много малко уловка, искам да ви кажа. Тази машина, въпреки всички тия екстри, всички хубави неща, както всяка една термопомпа, няма как при минус 20 да има същия капацитет и същата ефективност, както при плюс 7, където Европейския съюз е казал, че ще е стандарт. Така че реално погледнато при минус 20 и 75 градуса машината ще дава горе-долу около между 45 и 55% от капацитета си, който би бил при плюс 5 или плюс 7 градуса. Но това е тенденцията и защо от 6 до 70? Защото имате ограничение в обема пропан в една система, който трябва да имате. Иначе почваме да влизаме в уния изисквания за взривоопасност и така нататък. Така че в случая е това. Но технологиите се развиват, съответно тренд върви нататък и предлагаме и термопомпи въздух-вода с мощности вече до 130 кВт, единична мощност, модулни, като
при така разработените технологии с микроканални топлообменници, пластинчати, вода, хладилен агент с 5 кг на кръг до 120 кВт топлинна мощност. Съответно, машините отговарят на изискванията за безопасност и имат възможност за свързваност в капацитет, като може да реализираме топлинен център до 750 кВт. Ето там въгъл е показана каскадата. Какъв е плюса? Ако се наложи един модул, вадите го, останалите продължават да работят. Съответно, инсталационно е решено с колекторни връзки, които много бързо се разглабят. Но какво всъщност е това, да го пише тук, SDS2? Това е изисквания на стандарт по отношение на безопасност, за взривоопасност на съоръжения. Всичко, което съдържа в себе си ток, е обособено в една затворена част от машината, съответно с вентилация с SATEX изпълнение вентилатор, контрол за пропуски, индикация и една малка интересна джуджавка, която те използват. Това е един отделител на газове, т.е. ако се спука водният топлообменник, да го наречеме, и пропан тръгне към инсталацията, има един ресивер, който отделя да не влезе вътре в сградата, съответно взривоопасен хладилен агент. Всичко това отговаря на изискваните и всички съоръжения, и по-малките и по-големите на Трин, отговарят на това изискване. Следващата стъпка, вървейки натам нататъка, от тази е да увеличаваме мощността. Това са следващите термопомпи, които вече са двукръгови, с мощност от 120 до 230 кВт. Съответно фабрично тествани в една лаборатория, дето я казахме по-нататъка, с гарантирани от Eurovent параметри. Т.е. като дойде това нещо и го сложим в една инсталация, да знаем, че ако има проблем, не е в него. Трябва да го търсим някъде извън машината. И накратко, много машини има на Земята. В България има страшно много машини и ние така или иначе малко вървиме както с автомобилите. Леко назад от най-новите тенденции заради финансовите неща. Една машина, независимо каква е, все още има много живот в нея. И ние може да предложим един апгрейд, така да го кажем, едно подобрение на машината. Преустройство към хладилния агент с по-нисък потенциал. Подобрение на енергийната ефективност с монтиране на инвертори на компресорите или на вентилаторите. Добавяне на рекуперация. Добавяне на адиабатно охлаждане. Иначе казано, една съществуваща машина ние може да я направим да работи по-добре, отколкото е била тогава, обаче отнесена към днешните изисквания. Това нещо е разработено от инженерите в завода със съответните препоръки, в случая за Трин, естествено, за всяка една машина може да се даде решение. Но това, което всъщност аз исках да кажа като заключение, и с това свършвам с моето изложение тук, каква е нашата цел като производители и като представители на производителите? Нашата цел е съвместно с вас, инсталаторите, да правиме по-добри инсталации, по-добри сгради и да ви помагаме да ползвате върховите технологии и тая другата хубава дума, ноу-хауто, на един огромен инженерингов потенциал, който стои зад този производител. Нашия екип в България е ориентиран именно към това нещо. Да помага на партньорите да реализират по-добри проекти и заедно да растеме в бизнеса съвместно. Благодаря ви за вниманието. Ако някой има въпроси, отвън има една видеостена. На тази видеостена и повечето тия неща ги има на клипчета. Мога да говоря още много, но времето ни притиска. Така че благодаря на колегите, които ми дадаха тази възможност с леко удължаване да си завърша речитатива. Колеги, благодаря. Ако има въпроси, и утре съм тук.